Лиза, ти какво правиш? Какво е това? Абре, Лиза, бре. Това е разходката на Лиза. И мене. Лиза, защо го биеш? Лиза не го бие ли да прави бинг-бинг? Бинг-бинг ли правиш, Лиза? Да. Аз едно бинг-бинг. Още едно бинг-бинг. Още едно ли каза Лиза или айде на? Още едно каза. А що хайде на бинг-бинг? Чакай. Лиза, това още едно бинг-бинг ли е? Не. А какво е? Лиза, какво е онова там, онова жълтото? Виждаш ли какво е? Е там. Жълтото. Виждаш ли го? Е тук. Е това ли? Какво е това? Това какво е, Лиза? Какво е това? Не знае, Лиза. Това е пожарен кран. Кран, Лиза. Добре, Лиза, айде сега. Не остава много време за това какво ще кажеш на хората. Какво ще кажеш на хората? Лиза, какво мислиш по въпроса за изкуственото осеменяване? Лиза, кажи бай-бай. Bye-bye.